Астрономическото лято в Кюстендил дойде заедно с слънчевите картини на децата от школата по изобразително изкуство към читалище Братство. Десетки слънца, пъстри цветове и много настроения носят творбите на малките художници, които са на възраст между 5 и 15 години. Това са децата, които в продължение на 2 месеца твориха и направиха тези слънчеви прекрасни картини, с които украсихме полето на читалището. Днес посрещаме астрономическото лято, така че казваме му здравей с нашата лятна изложба. Всяко едно дете получи и диплом за отлично представяне в лятната изложба на читалище Братство. Какво нарисува ти? Слънце с къщичка и дърво. Какво ще правиш през лятото сега? Ще хода на почивки, ще си играя, ще си карам колелото и ще плувам в басейн. Обичаш ли да рисуваш? Да. Аз нарисувах това там слънчице. Обичаш ли да рисуваш слънце? Да. А обичаш ли лятото? Да, много го обичам. Защо обичаш лято? Защото винаги си играем и ходим на рисуване. И каквото гледаме, това и рисуваме. Какво обичаш да рисуваш? Много слънце и всякакви усмихнати деца. А кои са ти любимите игри? На стражария, паши и гоненица. Кое е любимото ти нещо за рисуване? Ами слънчеви слънца и слънчеви дечица. И още такива неща. Ще рисуваш ли през лято? Да. А имаш ли любими игри? Да. Какви са те? Криеница, стражария, паши и гоненица. А ще четеш ли през лятото? Да. Със своята слънчева изложба, талантливите художници и техният ръководител Людмила Христова отправиха и своето пожелание към приятелите и децата на Кюстендил. Пожелаваме на всички деца да изкарат едно весело и прекрасно лято. Пълно с игри, забавления, с много сюжети за бъдещи картини. Днес децата демонстрираха и как заедно могат да направят тъжното слънце усмихнато и красиво.